Здравейте, ето тук да покажем тази турбинка. На пръв поглед не е много разбита, обаче затяга самата ос. Ето затяга и не иска се върти. Това означава, че скоро време се строши и клиента, за да не стигне до там, я сменява, тече много масло от средата, от вала на самата турбина. Съответно готова е да се троши. За целта не си играеме с нищо. Направя една нова, защото така преценихме, че ще е най-добре. И нещата продължават още толкова, колко е карава. Доди така. Така трябва. Видя ли? Чисто на край. Не правиме компромиси с нищо, сменява се всичко чисто ново. Нови гарнитури, всичко ново, ново масло, изчиства се всичко, турбопътища и става как трябва колата. И човека може пътува без да се притеснява дали ще гръмне някъде турбината или не. Това е от нас.